Премиерът и началникът на кабинета му се явиха в прокуратурата. 9 са новите имена, които Кирил Петков е представил по време на разпита си. Съжалявам, че прокуратурата има нужда от изпълнителната власт по този начин да носи допълнителна информация и че искат доказателства. Депутатите приеха на първо четене бюджетите на Здравната каса и на Държавното обществено осигуряване. От 1 април минималната работна заплата става 710 лева, а от 1 юли пенсиите скачат 6,1%. След скандал в парламента, депутатите избраха новия председател на Комисията за енергийно и водно регулиране. Единственият кандидат беше досегашният заместник енергиен министър Станислав Тодоров, предложен от Продължаваме промяната. КЕВР е балансьора между интересите на икономическите оператори и потребителите. И това е доста тежка задача, която само хора, които са добре подготвени, могат да се справят. Испания изпраща в България 130 военнослужащи и 4 изтребителя. Целта – съвместно изпълнение на мисията по охрана на въздушното ни пространство. Добър вечер с късните новини по света и у нас. Премиерът Кирил Петков беше на разпит във Върховната касационна прокуратура. Той предаде списък с 19 имена на хора, които по думите му са свързани с криминални и икономически престъпления. На разпит беше и началникът на кабинета на премиера Лена Бориславова. От обвинението съобщиха, че ще изискат от МВР цялата информация за лицата в списъка, предоставена от Петков. Девет са новите имена, които Кирил Петков е представил по време на разпита си в прокуратурата. Сред тях има прякори, които са известни още от края на 90-те години, както и такива, които се издирват с червена бюлетина на Интерпол. Сред назованите имена бяха тези на Младен Михалев Маджо, Натаки и следователя Петър Петров, известен още като Петю Еврото и свързан с така наречената афера 8-те джуджета. Премиерът изрази надежда, че по всички материали ще има задълбочени разследвания, а прокуратурата върна топката в полето на МВР, като обяви, че за всички посочени ще иска пълната информация от службите. Министър-председателят пристигна в прокуратурата с голяма папка. Това е информацията, която предоставих и на пресконференцията. Това са хора, които така отдавна са в публичното пространство с потенциал, че са направили неправомерни действия. И съжалявам, че прокуратурата има нужда от изпълнителната власт по този начин да носи допълнителна информация и че искат доказателства. Министър-председателят обясни, че информацията, която носи в прокуратурата, е публична от журналистически материали и разследвания. Моя екип събра така публичната информация за всички тези хора, които отдавна, от последните 10 години сме чували, че са едни и същи имена, се въртат. Теми като някои са от по-пресни, разбира се, като Мата Хари. А кои са новите 9 имена? Плюс тези, които казах, примерно сме добавили хора като господин Михайлев или Маджо, който също е доста известно име. Добавили сме и други от този сорт и съм ги събрал. Така че имаме и Таки, и Маджо, имаме и Петю Еврото. Премиерът е бил разпитван от двама прокурори близо 2 часа. Изразих моето чувство, и за което съм което го изразих и с господин Гешев, че според мен нито българското общество, нито българското правителство е доволно от резултатите, които прокуратурата е достигнала до този момент. Кирил Петков повтори, че не са доволни от главния прокурор. И мисля, че цялото общество би се радвало да получи оставка. Премиерът се размина с оценката на президента, че призоваването му е институционално изнудване. Не, не го намирам като натиск. Намирам го като излишен пиар, да ви кажа честно, от тяхна гледна точка. След премиера на разпит беше призована и началничката на кабинета му Лена Бориславова, която е присъствала на разговора Петков-Гешев. Не нося огромна папка с документи, един списък, тъй като информацията едва ли е различна от тази, която премиера вече е предоставил.
Бориславова отказа да назове конкретни имена с аргумента, че трябва да се даде възможност на прокуратурата да предприеме необходимите действия. Разпитът и продължи час. Пред прокурорите тя е казала, че списъкът е изцяло от медийни публикации и публични източници. Моето очакване е, че след като аз и премиера бяхме призовани за това, че четем новините и следим медийните публикации, всеки български гражданин, който ги чете и следи, също да бъде призован да даде обяснения защо и как прокуратурата, нали, трябва да потенциално, ако счита тези данни за основателни, да провежда разследване. От прокуратурата съобщиха, че след днешните разпити ще изискат от МВР и спецслужбите цялата налична информация за лицата, които са посочени от министър-председателя. Тогава това очакване на прокуратурата и аз ще се радвам, ако МВР им съдейства. Лена Бориславова отрече при събирането на информацията да е подхождано избирателно по отношение на медиите, в които тя е публикувана. Google така показва, когато се опитваш да търсиш информация. Нямам конкретен уклон или желание да използвам една или друга медия. Мисля, че са доста различни. Даже такива, които не чета редовно и не следя. Бориславова коментира още, че всички институции трябва да си взаимодействат в борбата с престъпността и корупцията. Като форма на институционално изнудване определи президентът Румен Радев разпита на премиера Кирил Петков в прокуратурата. Държавният глава приветства решението на Конституционния съд за възможността правосъдният министър да иска предсрочно освобождаване на главния прокурор. Милена Кирова по темата. Президентът Румен Радев е удовлетворен от решението на Конституционния съд. Смята, че така съдът потвърждава внесеното от служебния министър на правосъдието Янаки Стоилов искане към ВСС за предсрочно освобождаване на главния прокурор. В същото време потвърди несъстоятелността на решението на мнозинството в Висшия съдебен съвет да отхвърли това искане на служебният министър като недопустимо. Сега остава въпроса дали е пригодно от това мнозинство в Висшия съдебен съвет в морално и в професионално качество. И аз съм песимист в този състав Висшият съдебен съвет да вземе рационално решение. Във връзка с разпита на премиера Петков в прокуратурата, президентът предупреди отново. Ако коалицията не постигне пробив с решителни реформи в правосъдната система, то миналото ще потърси реванш. Точно това виждане в момента. За мен това е форма на институционално изнудване и аз очаквам лидерите на партиите в коалицията да застанат решително зад премиера. Според президента е рано да се дава оценка на работата на правителството. Правителството работи в една изключително трудна ситуация. Каскада от кризи и много тежко наследство от предишните управляващи. Между президентството и изпълнителната власт има конструктивно сътрудничество. Аз очаквам правителството да бъде много по-открито, да бъде прозрачно и принципно. По темата с Булгаргаз, държавният глава очаква правителството да действа прозрачно и да предоставя на време цялата информация. Очаква информацията от ДАНС, от КЕВР, така че обществото да е запознато на време преди събитията, за да не оставят съмнения, пак казвам, в задкулисни действия. Казусът с златните паспорти президентът определи като порочна практика, която трябва да се преустанови. Вицепрезидентът Илияна Йотова е инициирала и допълнителни обратни проверки на документите за българско гражданство. Нека обърнем по-голямо внимание на процесите и промяна в закона, така че българите от нашите исторически общности зад граница да получават много по-лесно паспорти, а не тези, които декларират някакви фалшиви инвестиции. Президентът припомни и своята твърда позиция, че българите трябва да бъдат вписани редом с останалите части от народи в Конституцията на Северна Македония, преди да започнат преговори за членството и в Европейския съюз. Депутатите приеха на първо четене на бюджетите на Здравната каса и на Държавното обществено осигуряване. Според заложените параметри, от 1 април ще се увеличи минималната работна заплата от 650 на 710 лева. Също толкова ще достигне и минималния осигурителен праг. Ще бъде увеличен и максималният осигурителен праг на 3400 лева. От 1 юли ще има ново увеличение на пенсиите с 6,1%, като минималната пенсия за стаж и възраст ще достигне 392 лева и 57 стотинки. Увеличава се и минималното дневно обезщетение за безработица от 12 на 18 лева.
Рекорден социален бюджет предвижда правителството тази година. Разходите достигат над 16 милиарди 800 милиона лева. Това е и основната критика на опозицията, че подобни плащания могат да доведат до дисбаланс в системата. За да няма спекулации, е много важно да отбележа, че осигурителните плащания в бюджета на държавното обществено осигуряване и дефицитите в отделните фондове, пък и социалните плащания в държавния бюджет не се финансират с дълг. Въпреки това, на дневен ред остава въпросът за дълготрайната финансова стабилност и самостоятелност на осигурителната система. Според ДПС обаче бюджета няма да изпълни основната си функция да подобри живота на хората. С най-големия бюджет успяхте да разгневите най-голям брой български пенсионери, което е така изключително притеснително. Бюджетът ще бъде подкрепен очаквано от Продължаваме промяната и Има такъв народ. Ние смятаме, че ще покажем с нашето управление, че сме държавници и можем да насочваме така. Да насочваме така публичното мнение, че в крайна сметка общественият интерес да е по-добър. Кризите, които държавата изживява в момента, както всички ние знаем, са в резултат на дългогодишната дясна политика на управлението. Въпреки че са против увеличението на максималния осигурителен праг до 3400 лева, от Демократична България ще подкрепят също бюджета. Имаме придвижване към това българските пенсионери да получават не просто повече пари, а пари с малко по-висока покупателна способност, въпреки инфлацията. Срещу текстовете остро възразиха от ГЕРБ СДС. Различното между този бюджет, не само на държавното обществено осигуряване, но и държавния бюджет, е, че ние имаме един допълнителен данък. И този данък е данък инфлация. Инфлацията предишните години беше минимална. За 4 години имаме кумулативна инфлация от 8,5%. Сега само за една година имаме такава инфлация. От Възраждане няма да подкрепят бюджета. Тук за реформа не се говори. Тук се говори за пари и за тегляне на заеми. Ние не можем да финансираме заемите с заеми пенсиите на нашите родители, на нашите баби и дядовци. И това трябва да бъде ясно казано. Просто няма как. Един ден държавата ще фалира. Не е много ясно дали НОИ ще фалира при държавата или държавата след НОИ, но така или иначе това може да стане. Утре депутатите ще гласуват на първо четене и закона за държавния бюджет. Таксите за детските градини да отпаднат, това решиха депутатите на първо четене. Предвижда се децата, които остават без места, да получат ваучери, с които да се подпомогнат семействата им. Председателят на бюджетната комисия Любомир Каримански обяви, че се обмисля и данък уикенд от 5%. Станислав Тодоров е новият председател на Комисията за енергийно и водно регулиране. Той беше избран с 128 гласа за. Първият му коментар след клетвата пред Народното събрание беше за цената на тока за бита. По думите му, има резерв тя да не поскъпне с исканите 13% след отпадане на мораториума в края на март. Дали ще се справя, предстои да видим. Със сигурност ще КЕВР е балансьора между интересите на икономическите оператори и потребителите. И това е доста тежка задача, която само хора, които са добре подготвени, могат да се справят. Опозицията ще внесе жалба в Конституционния съд, защото се съмнява, че новият шеф на регулатора отговаря на законовите изисквания за заемания пост. Държавният глава Румен Радев свиква редовно заседание на Консултативния съвет за национална сигурност. То е насрочено за вторник, 15 февруари от 14 часа. Темата е рискове и заплахи за националната сигурност на Република България. Състояние на въоръжените сили, необходими мерки. Испанските военновъздушни сили изпращат в България 130 военнослужещи и 4 изтребителя Eurofighter Typhoon. До края на март самолетите и екипажите ще изпълняват задачи по усилена охрана на въздушното ни пространство съвместно с българските военни. Репортаж на Димитър Димитров. Испански военнослужащи са в авиобаза Граф Игнатиево от началото на февруари. С тирове и транспортни самолети те получават техника, за да подготвят включването на техни изтребители в съвместните дежурства с българските МиГ-29. Испанските военновъздушни сили вече доставят необходимото наземно оборудване и авиационно имущество, с които се изгражда обслужваният от тях периметър на действие. Според източници на БНТ, испанските изтребители ще пристигнат у нас в петък. С тях идват и 10 пилоти. Съвместните дежурства с българските екипажи обаче няма да бъдат във въздуха, а на земята. Съвместно изпълнение на мистер Присинг не значи, че самолетите излитат едновременно и летят заедно във въздуха. Съвместно е до толкова, че на земята ние дежурим по едно и също време. Ако се наложи излитане,
ще излети или българската, или испанската двойка дежурни самолети. Ако е необходимо, едната двойка ще излети да усили другата, но ние не летим в смесени групи. В авиобазата очакват още в началото на следващата седмица да започне българо-испанската мисия за охрана, която е част от действията на съюзническите държави за гарантиране сигурността на страните от източния фланг на Алианса. По думите на командира на авиобазата, до сега нарушител на българското въздушно пространство не е бил установен. В международното въздушно пространство летят всякакви самолети. Ние по нарушители на българското въздушно пространство никога не сме излитали. До тази година българските ВВС са изпълнявали съвместно задачи по Air Policing през 2014 и 2016 с екипажи от Съединените щати и през 2017 с военновъздушните сили на Италия. Среща между президента Румен Радев и главния мюфтия доктор Мустафа Хаджи. Държавният глава отбеляза последователните действия на главното мюфтийство за насърчаване на толерантността и разбирателството в българското общество, които изповядва традиционният ислям в България. От името на мюсюлманското вероисповедание у нас Мустафа Хаджи поздрави президента с втория му мандат и изрази увереност, че Румен Радев ще продължи да обединява нашия народ в трудни за света и за държавата ни времена. И към COVID-темата. Разхлабват мерките в София. Това обяви областният управител на столицата Иван Кючуков. Всички ученици в София се връщат присъствено от понеделник. Учениците ще влизат в класните стаи както до сега, след тестване веднъж седмично или с зелен сертификат. Ако болните се увеличат обаче, мерките може отново да се затегнат. От 14 февруари се възстановяват и плановите операции в София. Баровете и дискотеките в София пък ще могат да заработят още след един час, защото новото правило важи от полунощ. Остава мярката за запълване до 50% от капацитета на заведението и изискването на зелен сертификат. В Русе откраднаха от аптека кутия с дарения за лечение на онкоболна жена. Кражбата е извършена от жена на около 60 години, която влязла да си купи чай и докато обслужват, грабнала кутията и избягала с нея. От полицията разследват случая. Кражбата е извършена вчера вечерта. Вероятно, жената предварително огледала разположението на лекарствата и кутията за дарения в аптеката. Кутията беше сложена до касата, залепена с тиксо. Влязла е жена в аптеката, помолила е колежката да даде нещо от складчето. Тя си обръща гърба, чува шумоление от качане на тиксото и в този момент вземат кутия за дарение. Колежката не е могла да реагира, защото жената е избягала. Парите били за лечение в чужбина на младата жена с онкологично заболяване. Преди 3 седмици роднините й дошли в аптеката с молба за съдействие, а хората помагали. Кой с левче, с два, някои оставили и по-големи суми. Кампанията се казва да помогнем на НФСЕ. Необходими са, нали, голяма сума, непосилна за нейното семейство. Даже и да си мисля, че този човек, който ги е взел и имал нужда от пари, пак не мога да го приема, защото това е все пак за болен човек. Потресени от случилото се, роднините на онкоболната жена не пожелаха да коментират кражбата, а клиентите на аптеката бяха шокирани. О, Боже Господи, да прибегнеш до такъв акт, нали, за мен е грешно много. Пред съседните офиси и на близкото кръстовище има видеонаблюдение и аптекарите се надяват, че крадлата ще бъде заловена, а парите възстановени. За да не губят вяра тези, които даряват, както и тези, които имат нужда от надежда. Късосъединение или умишлен палеж – това са основните версии на разследването за пожара в частната зеленчукова борса в Петричкото село Кърналово. При пожара, който ви показахме в късната ни емисия с нощи, няма пострадали хора, но материалните щети са за стотици хиляди левове. Унищожени са всички плодове и зеленчуци в засегнатите складове. Около 20 часа вчера, след редица прекъсвания на електричеството в едно от халетата на частната борса, възниква пожар, който за минути обхваща и съседните 6 клетки. Пламък от всякъде. Пламък, ти казвам. Огромен пламък. Не знам дали е умишлено или от електричеството. Тук говорим за абсолютно много стока. Говориме не само за стока, говориме за пари. Един от най-пострадалите търговци на плодове и зеленчуци е Григор Илиев, който търпи загуби и при предишните пожари. Той е решен да търси правата си в съда. Щетите по мои преценки, по фактури и по стоки, които вчера разтоварихме и оня ден в складовете, са около 250 000 лева минимум, плюс материални други щети с машини, техники, над 80-90 000, това е допълнително.
неисправно нищо в тази борса. Тая борса не става нищо от нея. Тя няма, ако видите, че вътре навсякъде висят кабели. Екипи на пожарната в Петрич и Сандански се бориха с огнената стихия в продължение на 3 часа. Конструкцията изцяло е горима и вследствие на силния вятър се разпространи много бързо, обхвана почти цялата сграда. За съжаление, продукцията е изцяло унищожена. За един от предишните пожари на зеленчуковата борса бяха задържани двама мъже по обвинение, че са предизвикали огъня заради неправилно боравене с оксижен. По-късно те бяха освободени. Пиян шофьор на камион причини огнен хаос в баварския град Фюрт. Той е неспрял на червен светофар, бутнал един автомобил на кръстовището, но това било само началото. Камионът връхлетял върху колите, паркирани на близката улица. Някои са забили в стените на сградите и се подпалили. Мястото приличаше на бойно поле, казва човек от квартала. Пострадали са 3 души и 31 коли. Причинителят на този погром е задържан на място. Той е 50-годишен турски гражданин, без постоянно жителство в Германия. Тест за алкохол е показал съдържание в пъти над разрешеното. И олимпийски новини. Ева Вукадинова не успя да финишира във втория манш на женския слалом. Алпийката беше единствената българска представителка на зимните олимпийски игри днес, а организационен инцидент отбеляза участието ѝ. След контузията на ръката, която получи преди 2 дни в гигантския слалом, днес Вукадинова кара с предпазна шина и направи достойно представяне по пистата в Янцин. В първия манш 20-годишната ни състезателка в алпийските ски беше съпътствана от неприятен инцидент. Един от ключовете за затваряне на вратите беше оставен на трасето, а освен това и служител от състезанието се намираше в непосредствена близост. Като тези обстоятелства не позволиха на Вукадинова да завърши. Отпадането им не по нейна вина беше компенсирано от организаторите. И след минути тя получи нов шанс. Във второто си спускане в първия манш българката финишира с 49-то време на 8 секунди и 54 стотни зад лидерката Лена Дуер от Германия. Във втория манш Вукадинова не успя да завърши. Този първи манш той ли изигра наистина основна роля с грешката, която допуснаха в организационно естество? Да, със сигурност и ментално най-вече, тъй като аз чувствах доста добре първия манш. Това олимпиада все пак не бива да се случват такива грешки, но нали точно на мене, важно е, че съм жива и здрава. Травмата в ръката сериозна ли е? Ще ти трябва ли повече време за възстановяване или все още нямаш представа? Казах, че е пукната, съответно най-вероятно няма да мога да карам слалом. Поне предполагам 2 седмици. Както в гигантския слалом и днес, Микела Шифрин отново отпадна в първия манш. Словачката Петра Вълхова грабна златния медал в дисциплината, прогресирайки със 7 позиции. А тройката допълниха Катерина Линсбергер от Германия и Уенди Холденер от Швейцария, завършвайки съответно на 8 и 12 стотни зад шампионката. И на финала музика Адел спечели 3-те ключови награди Брит за албум, изпълнител и за песен на годината. Адел! Признанието идва месец след премиерата на сингъла Easy on Me и албума 30, посветен на развода й. Това е 12-та награда Брит за Адел, като я поставя на крачка от рекордьора по отличия Роби Уилямс. Такива бяха новините на 9 февруари. Спокойна нощ!